може да... Придържаме се към това, което правим по принцип. Това, че играта нещо се пребал, не значи, че трябва да почнем да правим леймес експеримент. Между другото, Ники, имай предвид, че в момента, в който не правиш крат контрол, трябва да се билдваш за демидж или за крат контрол. Мисля, гледай да си почнеш ротейшн на не когато имаш Deep Freeze зареден, а 5 секунди преди това, за да можеш да... Искам да обсъдим сега нещо друго. Да пушнем ли на тумба или не? Според мен пушкаме на тумба и си изтегляме назад. Мисля, все едно, ако те... Warrior като... Warlock ще ни пръсне, докато си изтегляме назад. Няма значение, Warlock губи рекол портала и гейта. По този начин. Мисля, рекол портала ще си рекасне на тумба, сигурно, но това нищо не му струва. Ние може да си стегляме после още насам, ето на тук да влизаме. Понеже те ще бият по мен, ще натисна Invisibility, или? Не, идва не съм. Шаман е тук, между другото. Аз мисля, че направо може да си стегляме тогава. Ходи, стегли се малко, стегли се. Чакат мен. Вал, колко орба имаш? Пълват ме. Повтори. Имам моргове. И то е Stormbolt, между другото. Master Reflection има. Диспелнат си. И Маспер. Между другото, тук фентата чисти. Ей, Дърг Dark съм. Sun Диспелнат е Warlock-а. Отговарям с крила направо, отговарям с крила. Рекли съм се. Добре. След Бейсторма, Може и сега направо тръгвате, ако искате. Второ поли тръгвам. Давай. Фейкнах се, стана. Да го продължи ли? Да, и прожив директно. Може ли да... Тендънс. Идеално, перфектно. Изтеглям се още, изтеглям се аз. В старите броя съм. Билдам се пак полимор към 40 Warlock. секунди до крила. Имун. 4 секунди до Horify. Готов е. Втори поли тръгвам. Ще тринкет не ходжа, сигурно, знаете. Диспел, тринкет. не можах. Диспел! Не мога да стигна на майната си. Спираха ме много лошо. Да. Слейд Storm от мене. Аура мастери. Изгубих CS. Тениш в мене Бобнах се. Не блокваш, не дей. Не блоквай, не дей да блоквай. Добре де. Аз съм сега vulnerable, принцип. Готов съм. По-мулят съм на Фрост. Добре, готов съм да знаеш. Препора поли тръгвам. Чарч станат съм. Бия крила. Не, спряхме, не можах. Тринкет. Има поли. Станах ходжа, съжалявам. Някой, ще пробвам да сега репа, няма стане сигурно. Стана. Stormbolt, тринкет, спир! Той е... Сори. Ставам по-късно. Аз не имах демидж в крила, да. Много по-добре. Даже може би този блок беше излишен там ето блок. Аз не исках да блокна. Как се кинсълваше на тази игра, ако натиснеш копчето и не искаш да го дигнеш? Ти няма ти, ако си на key press да правиш нещата, май нямаше. Не съм на key press. На тига не съм.